Може ли все пак да кажа нещо? Съвсем Аз накратко, споменах тъй три като... имена на хора, които са изгонени и които са българи. Айде, единия Валери Неделчев е от смесен брак. За това мога да кажа. Няма да кажете, сега ще казвам малко аз. Изгонен, с закани, има най-вероятно запис на камери, там наоколо е пълно с камери. Изгонен от човек, който е, освен това, с криминален бекграунд. Изгонен типикара, изгонена певицата, свещениците ни от 3 седмици ги няма. Много хора са изгонени. Много хора са изгонени. Никаква политика няма тук. Политика внася игумен Филип обаче. Защото знаете ли вие, знаете ли, че игумен Филип в пряко нарушение на закона за вероизповеданията е говорил на събор на русофилите около язовир в Копринка в присъствие на този материал сме подготвили, точно исках да ви помоля да го коментирате, но преди това, професор Янакиев, понеже конфликтът в Руската църква наистина стана обществен, логично се задава въпроса, малко ли са храмовете в София, точно в Руската църква искате да се черкуват? Защо да не се черкуваме в Руската църква? Аз лично се черкувам там повече от 10 години. Събратите ми, които бяха изгонени, също се черкуват там от повече от 10 години. Не виждам защо. Заради капризите на един игумен, който от вчера дошъл, ние трябва да напуснем. Църквата е енорийско общество, тя е братство, тя е постоянно братство. Тя не е проход някакъв, в който можем да влезем и да излезем. Но това и синода не ви го признава. Синода казва, че е подворие, представителство на Руската Няма никакво значение. Храмът, църквата не е църква, ако не е постоянно евхаристийно събрание, независимо какъв е нейният юридически статут. Тоест, ние сме постоянно евхаристийно събрание, което няма да позволим да бъде разрушено. Аз още веднъж казвам и се обръщам особено настойчиво към българските институции, към дирекцията по вероизповедание и към МВР. Вземете мерки, защото в този храм в най-скоро време ще се случи трагедия. Това бе репетиция за трагедията, която ще се случи, изгонването на Валери Неделчев. Тези хора, които ще пазят православието, утре ще дойдат с бухалки, със сигурност ще провокират конфликт. Ще има, най-вероятно, ще има трагедия в този храм. Аз ви гарантирам това. Пак ви казвам, прочетете ясно какви са целите на тая казашка организация. Вижте какво става в Русия тези дни. Казаци са влязли на някаква изложба с бухалки и са самоуправили там. Те са били арестувани от органите на милицията. Ще допуснем ли в България да се случи това? В България, където имаме суверенитет, имаме православие, нямаме турци. Това, което чухме септември месец на събора на русофилите на язовир Копринка, нека да си припомним този материал. Защото обичам България. Аз съм патриот. Аз ви призовавам да върнем България в нейния славяно-православен ареал. Да върнем България към Русия. Майка Русия. Тя ни е закърмила, тя ни е спасила. Руският патриарх беше в България тази година. Негово светейшество патриарх Кирил. Той каза, докато има Русия, ще има България. Да се молим за Русия, да живее България. Мы объединены не только историей, кровью, мы объединены великим духовным фундаментом, верой. Подумайте, первым святым Русской Православной Церкви был князь Борис, по происхождению болгарин. А кто скажет, кем был святой Серафим Соболев, русским или болгарином? Где его больше почитают, в России или в Болгарии? Я служу здесь, и я вижу, что каждый день сотни, а может быть даже и тысячи людей приходят и молятся у гроба вместо упокоения дяду Владыка. Мы вместе, мы не разные, мы не две нации. Мы одна славяно-православная держава. И вместе мы сможем многое сделать. Будет Россия, будет Болгария. Даже много реминисценции в историята направихме. Наистина ли сме една славяно-православна държава, отец? Така, господин водещ, аз искам да ви попитам, кой направил този превод? Наши специалисти. Така, преведете ми думата държава, на българска дума държава, обратно в руски език. Как ще звучи? Аз мога да го направя.
Господин водещ. Да чуем професор Янакиев. Государство. Беше ли казано? Смисъл е много различен. Смисъл е много различен. Вижте сега. Днеска съм слушал Божествена света литургия. Втория възглас по време на Божествена света литургия, ето да видят и зрителите. Яка държава, яка твоя държава и твое царство. Има такъв, след това възглас. Яка по твоей държавою. След това има песнопение към Света Богородица. Яко имущо е държава. Разбира се, ще кажа. Разбира се, ще кажа. Вижте, има няколко значения. Има много значения на света държава. На думата държава. Ето извадка от речник на Владимир Дал, който е най-добрият филолог. Само няколко така изречения. Издръжка, отглеждане, грижи, разход, здрава връзка, съюз, те са над 15 превода. Така. Първо, превод не направен правилен. Ами този превод, искам да ви кажа, че навсякъде не е направил. Ние сме едина наистина славяно-православна държава, защото както се казва в този възглас, яко по твоя държава и под коя държава? Държава на Русия, държава на България, не на Отца и Сина и Светия Дух. И всички ние, и българи, и руснаци, кръстени в Света Троица, ние сме под тази държава. А защо тогава под тази държава не са православните гърци, православните румънци, православните сърби, православните сирийци, които в момента страдат? Поради това недоразумение, през 3 век в Римската империя християните са били гонени. Знаете ли защо? Защото се покланяли на небесния цар. И затова римският император обявил гонението срещу християните. Господин професор иска да обяви гонението срещу нашето подворие и срещу нашия храм. Ние сме едини по държавата на царството на Отца и Сина и Светия Дух. На всички, които сме кръстени. Господин водещ, защо ме прекъсвате? Защо ме прекъсвате? Чакайте да се изкажа. Не искам да манипулирам. Вижте сега. С най-добро чувство сме ви поканили, за да чуем и вашата гледна точка, но моля ви се, кажете ми в какъв контекст е това казано и защо не ми отговаряте на въпроса. Защо липсват гърци, румънци, сърби, други православни народи в тази държава? Защото изказваме в България. Няма нищо лошо в това. Ние сме едини не само по кръв, не само по славянството, не само по език, но преди всичко ние сме едини по една вяра. Разбирате ли? Единството ни в тази държава на царството на Отца и Сина и Светия Дух. Добре, какво означава това, докато има Русия и ще има и България? Винаги България и Русия са били вързани един до друг. И да ви кажа още нещо. Тази държава на царството на Отца и Сина и Светия Дух е дошла в Русия от България. Тези връзки са неразривни. Чрез Свети Кирил и Методий. Никога не сме казали, че сме една държава с Русия. Извинявайте. Вижте, пак ви казвам, превода не е държава. Вижте, вие не превеждате правилно. Не превеждате превода, не е правилен. Значи в България никой не знае руски, след като това се превежда навсякъде и по пресата, сигурно и в интернет. Не е правилен превод направен. Нека да чуем и професор Янакиев. Контекста на изказването на игумен Филип е съвършено ясен. Въобще не става дума за държавата на Отец и Син и Светия Дух, разбира се, а става дума за една славяно-православна държава, България и Русия. Превода на държава в речника има като първи значение царство, империя, държава. Ще попитам отец Зотик, защо на Великия вход се казва страну нашо расийско и държаво българско. Какво се има предвид? Това е един от значенията. Не ме прекъсвайте. Едно от значенията е държава и контекста тук очевидно е за държава. Освен това, за да не ни обвинят, че изваждаме тези неща от контекст, ще ви кажа в какъв контекст въобще всички тези думи са казани. Това е политическо мероприятие. Първите думи бяха на госпожа Светлана Шаренкова и там не се чу какво още казва тя. Аз ви призовавам, казва госпожа Шаренкова, заедно с нашите партньори от Атака, ВМРО и най-вече от Българската социалистическа партия. Да върнем България. Значи, това е предизборен митинг. Аз въобще не искам да се вмесвам тук в политиката. Искам да ви кажа, че е нарушение на закона за вероизповеданията духовници да участват в предизборни митинги, в предизборни мероприятия, въобще религиозните общности да бъдат въвличани в политическа дейност. Това е политически митинг. Вие казвате две нарушения на закона по вероизповеданията, никой не реагира на това. За това ви казвам, трябва да реагират най-сетне. Вижте,
Помните ясно, и зрителите ни помнят. Това не е първия случай. Изгониха ни и мен, и вас специално ви изгониха от храма, когато тук беше руския патриарх. Не ви допуснаха с камерата, не ви допусна същия той Есаул ли, Атаман ли и детей нататък. Всички видяха тогава как ни изгониха. Никой не може да го отрече. Преди това, вие чухте в още по-предишно предаване нека да не се връщаме толкова назад. Кажете, не, защото непрекъснато се говори, че това била моя лична война. Какво се случва тук нататък? Какво се случва от тук нататък? Аз ви казах, има два пътя. Или нашите институции ще свършат работата, още повече, че игумена няма в момента виза и трябва да го отзоват най-сетне. Или има възможност да се случи трагедия. Тук се накаляват страсти между българи и руснаци. Вие чухте, зрители. Това не е единствен случай. Имаме още зрители, за съжаление днес сме и по-кратки заради матча. Благодаря ви. Моля да ни извинят зрителите, които стоят и чакат на телефона, но имаме още теми, които искаме да ви поднесем в предаването. Благодаря още веднъж.